Шипченският манастир Рождество Христово. За възкресението на България. Един от първите и най-забележителни паметници, които отбелязват възстановяването на българската държава след 500 години в Османската империя, е православният Шипченски манастир Рождество Христово. Строежът му започва почти непосредствено след края на Руско-турската война през 1885 и завършва след 7 години. Издигнат е в памет на загиналите руски войни и български опълченци. Той съхранява костите на около 9000 души. Близо 500 са построените в този период руски паметници и костници из България, а само в Плевенска област са около 160. Храмът Рождество Христово се намира в южното подножие на Шипченската планина, на 12 км от Казанлък, и е най-внушителният. Построен е по инициатива на граф Игнатиев и Олга, майката на Михаил Скобелев, генералът, известен сред турските си противници като Белия паша. Организиран е инициативен комитет, начело на който са княз Алексей Церетелев и принц Евгений Лихтенбергски. Строежът на храма е финансиран с доброволни дарения. Жителите на село Шипка даряват земята. С проекта се заема архитектът Антоний Томишко, лауреат на Художествената академия в Петербург. Ръководството на мащабния строеж поема Александър Померанцев, архитектът на катедралния храм Свети Александър Невски в София. Пристигат стотици майстори от различни краища на Европа. Българите също се включват с безплатен труд. Манастирският комплекс е открит тържествено през септември 1902 година. Осветява го старозагорският митрополит Методий. Той изрича легендарните думи: „Велико тържество, велико от световно значение в живота на българския народ“. Присъства имперска делегация, водена от руски генерали от войната, а почетно място заемат българските опълченци. Манастирския комплекс включва църква, монашески помещения, семинария, сграда за поклонници и приют. Архитектурният стил е ярък образец на църковна архитектура, характерна за така наречената Ярославска школа, чието първи образци се появяват още през 17 век. Главният вход на църквата от към западната фасада е решен с 3 арки, които са особено характерни за този архитектурен стил. Храмът е кръстокуполен с 3 апсиди, също класически подход. До фасадата на централния вход се издига над 50-метрова камбанария. Там са закачени 17 камбани, излети от гилзите по бойните полета. Най-голямата е почти 12 тона. Подарък е от руския император Николай II, жест, който той прави към различни селища и градове в България след освободителната война. Храмът е изографисан от руски и български художници. Основният акцент в сюжетите е несъкрушимата духовна връзка между двата славянски народа. Изобразени са свети Кирил и Методий, заедно с учениците си, а от руската страна са църковниците свети Михаил Митрополит Киевски, Теодосий Печерски и други. На видно място са фигурите на българския княз свети Борис I, покръстил българите, и на княз Владимир, наложил православието в Киевска Русия. На 34 каменни плочи са изографисани имената на загиналите руски и български войни. До 1934 година манастирът е собственост на Съветския съюз. През 1952 минава изцяло под юрисдикцията на Българската православна църква. Това се случва и с останалите извънтериториални собствености на Руската православна църква. Днес Шипка е град, а постоянно пребиваващите в манастира са около 10 души. Посещават го почти 1 милион вярващи и туристи на година.